Здравейте, вие сте с неделното издание на седмичното обзорно технологично предаване Update в ефира на Bloomberg TV България. В неделя, както винаги, разговаряме за стартъп сцената, независимо дали в България или в чужбина. И днес, разбира се, не правим изключение. Ели разговаря с Камен Банковски, който е партньор в Витоша Venture Partners, за това как кризата повлия на стартъп средата у нас и в чужбина. И дали пък фокусът на инвеститорите през новата година няма да бъде засилен върху изкуствения интелект, особено след като Microsoft направи такъв голям фурор с ChatGPT. А говорейки, между другото, за изкуствения интелект, преди интервюто сме ви подготвили един интересен материал за това дали той ще отнеме работни места в финансите и да прати в миналото менеджерите на портфейли и на трейдерите. Повече по темата вижте в следващия материал на колегите ни от Bloomberg. Дали изкуственият интелект ще отнеме работни места в финансите и да прати в миналото трейдери и менеджери на портфейли? Категорично да, според анкета на Bloomberg. Но над две трети от анкетираните са уверени, че техните позиции не са изложени на риск. Изкуственият интелект се разработва от десетилетия, но има нова вълна от интерес към технологията и ChatGPT влезе в заглавията. И все пак, малцина играчи на пазара използват изкуствен интелект за инвестициите си, мнозинството пък дори и не мислят за това. По-малко от половината планират да закупят акции, свързани с генеративен изкуствен интелект, който създава изкуство с минимален реквизит. Инвеститорите може би изчакват пазара на акции да се понижи още. Прогнозата им е NASDAQ 100 да падне до 12 000 до края на годината. Големите технологични компании масово съкращават служители и влагат милиарди в изкуствен интелект. Вижте Microsoft. Те инвестират 10 милиарда долара в създателите на ChatGPT само дни след съкращаването на 10 000 служители. Alphabet съкратиха 12 000 работни места, отделиха място в отчета си да разкажат как винаги са били компания, отдадена на изкуствения интелект. Ето, че дойде време и за срещата с днешния ни гост. Както ви казах, това е Камен Банковски, партньор в Витоша Venture Partners. За очакванията и за прогнозите на стартъп сцената у нас и в чужбина, както и за фокуса на инвеститорите през настоящата година, вижте повече в разговора на Ели. Апдейт продължава и по традиция ще си говорим за стартъпи в неделната част на предаването. При мен вече е Камен Банковски, който е партньор в Витоша Venture Partners. Здравейте и добре дошли. Благодаря за поканата и съм супер щастлив да чуя, че успяхте да кажете фамилията ми правилно. Обикновено хората я бъркат, така че благодаря за това. Аз благодаря, че приехте поканата да гостувате. Всъщност, Витоша Venture Partners започна годината с размах, с много голяма новина, че инвестирате общо 125 000 евро в три стартиращи технологични компании. Бихте ли разказали повече кои са тези компании, колко инвестирахте и съответно какво получихте в замяна? Супер въпрос. И да, ние искаме да твърдим, че влизаме в 2023 с ритник през вратата, с три нови инвестиции. И трите компании са супер интересни, супер различни в това, което правят и споделят някакви много основни характеристики за това какво на нас всъщност ни харесва и какво ние търсим като показатели за една компания, за да може тя да е интересна за нас. И трите всъщност атакуват много, много сериозни проблеми с много голям мащабен размах и много големи пазари потенциално. Като ще обхода една по една, за да разкажа на вас и на зрителите какво всъщност ги прави специални, какво ги прави интересни. Започвайки от Relaxify. Relaxify е компания, която бори един много сериозен проблем интернационално и това е психичното здраве. В света близо милиард хора, диагностицирано или не, имат някакъв психичен проблем, някакво психично заболяване и Relaxify предоставя платформа, която цели да подобри това нещо, да подобри качеството на живот на тези хора, да подобри продуктивността им, да подобри щастието им. И това е една кауза, която ние едновременно подкрепяме с пълни сили по отношение на това, че вярваме в реалния проблем, който се разрешава, както и в огромния пазар, който всъщност тази компания гони, защото това е проблем за по някои изчисления 400 милиарда в световен мащаб.
Там отиваме към Плеги, което е компания, която бори проблема на първоначален подбор на кадри. Тоест, когато една компания решава да наема хора, в най-първоначалния етап на това, което прави, тя разглежда CV-та. Обаче CV-та има доста сериозни лимитации от към това какво може да прецени и в какъв формат може да се представи информацията за един човек. Ако вземем един ученик или студент, който тук що е завършил и няма твърде много опит, ние трудно можем да преценим неща като неговите меки умения. Както и CV-то може да ни обърка в много аспекти на подбора, когато за някакъв релевантен пример за всички ни, ако се замислим за човек в училище, който е супер популярен, супер отворен, супер готин, но може би не е внимавал толкова в час и не е гонил оценки, но в същото време меките му умения са на супер високо ниво. И да, той може би няма да е най-добрият програмист, ако не е учил достатъчно програмиране, но може да бъде супер добър търговец и да използва тези меки умения за професия, която е подходяща за него. Е, CV-то има ограничение, че не може да замери това по адекватен начин. И платформата на Plegi всъщност разрешава този проблем, който чрез различен подход, базиран на научни изследвания и на геймификация, успява да замери меките умения и нещата, които не са включени в едно CV, в този предварителен подбор. Последната компания, всъщност, която обявихме, се казва Fight Scout и тя обединява, т.е. много хора и всички участници в света на бойни спортове. Социална мрежа, в друг смисъл, фокусирана върху ивенти и събития, обвързани с бойните спортове. И може би някои зрители ще се чудят, добре, това всъщност колко е популярно, има ли достатъчно хора, така че да сформират достатъчно релевантна социална мрежа. Е, аз самия се изненадах, когато видях числата. Има над 3 милиона професионални атлети в бойните спортове, над 300 милиона аматьори и се случват по над 300 хиляди събития всяка година. И този пазар не е обслужен по-настоящен по никакъв начин, кога става въпрос за социална мрежа или кога става въпрос за място, на което един фен или един боец, който иска да се занимава с това нещо, или един промоутър или организатор на събития, да може да влезе и да има цялата тази информация на едно място. Добре, трите компании са много различни. Искам да се върнем след пак на Plegi, защото сме в момент, в който редица компании правят съкращения. Доколко оправдана е вашата инвестиция в такъв момент, в който се очаква в следващата година-две наистина да продължаваме да се борим с тази криза и очевидно много компании ще съкращават кадри? Това е релевантен проблем наистина и ако погледнем чисто данните, 160 000 съкращения в тех света, в щатите и интернационално през 2022. Последно, като гледах, около 60 000 допълнително обявени за тази година. И ако погледнем чисто това, можем да си кажем, да, наистина, явно тези големи компании всъщност тръгват много на зле и нещата не са добре за тях и всъщност няма работни места. Но истината е, че ако погледнем още по-назад данните всъщност, тези компании успяват да наемат доста голямо количество хора през 2022, през 2021, 2020 и примерно Alphabet, която е компанията, която оглавява Google, това е parent company-то на Google, наема нещо сърта на 30 000 или 40 000 служители 2022 година и всъщност 2021 и обявява съкращение от 12 000. Нет, пак сме много позитивни. Да. Същото нещо с Microsoft. Microsoft наема 40 000 за предишната година и уволнява 10. Така че ние нет сме плюс на служителите в тези компании, ако погледнем назад в хоризонта на времето. И като цяло, ако гледаме 2022 година в контекста на историята, всъщност тя е аутлайер. И всъщност, ако гледаме тенденцията от 2019 до 2023, ако караме в средни стойности 2022, всъщност 2023 година и 2022 година са години, които продължаваме тенденция на растеж. Въпреки факта, че 2021 всъщност е аутлайера с много големите постижения, с много високите оценки на публичните пазари и с много големите бройки наемания по света. Така че наемания ще продължава да има. Това е проблем, който обхваща хората, които основно те първо навлизат в трудовия пазар, защото това са хората, които имат нужда да бъдат оценени по различен начин, освен това какво има в CV-то им. Така че ние продължаваме да вярваме, че този пазар ще расте. HR Tech като индустрия в момента е оценена на 20 и няколко милиарда на година. Така че този проблем съществува. Фокуса на Plegi е в сегмент, който не е толкова силно ударен. И вярваме, че все пак 2022-2023 година са
стандартна част от един цикъл, който ще приключи и се надяваме, че растежа ще продължи да се, ще се върне в световната икономика в средносрочен период. Добре, 2022 определено беше предизвикателна. Започна войната, ускори се инфлацията в глобален мащаб. Още един куп предизвикателства имаше пред бизнеса като цяло. Българските стартъпи по-предпазливи ли са в момента? Българските стартъпи всъщност са много големи късметлии и предприемачите в България са много големи късметлии, защото само през последните 3-4 години в български венчър фондове или фондове за рисков капитал в ранен етап се инвестираха над 400 милиона. И това се случи в над 15 фонда, които обхващат различен етап на развитие на компаниите. Някои са в най-ранния етап, които са буквално идея и презентация, до вече компании, които са с развити пазари и търсят или пазарна реализация, или разширяване на продуктовата си гама и вече търсят тази експанзия, която може да се направи с малко повече средства, оставащо отново в ранния етап, да кажем на ниво Series A, няколко милиона инвестиции. Та, с 400 милиона наляти в екосистемата и фондове, които ще бъдат в активен инвестиционен период още година-две, в по-голямата част от времето, това означава, че България и ранният етап на развитие на компаниите е сравнително неафектиран, когато става въпрос за проблемите, които срещаме през 2022, които обикновено са обвързани с публичните пазари и с компаниите в малко по-късен етап. Когато оценките в публичните пазари са драстично намалели, това най-много афектира компаниите, които са най-близко до този етап от развитието си, да станат публични компании. В света има 1200 стартъпа в момента, може би малко повече, 600 от които, т.е. 1200 еднорога, 600 от които са в оценка между 1 милиард и 2 милиарда. Тоест, ако оценките са паднали с 30%, това значи, че много голяма част от тях ще спрат да са еднорози. А за компании вече от този етап на развитието си, с този размер, това да са на публичните пазари и да излязат на публичните пазари е и начин на ликвидност, т.е. да намерят следващите средства, с които да оцелеят, ако не са все още печеливши, или начин за възвръщаемост на инвеститорите. Което означава, че те в момента или имат ограничение към ликвидност, или инвеститорите им ги подбутват и ги карат да правим вече изход, за да реализират те инвестиции и не могат. Та тези компании са афектирани. Но ранния етап и компаниите в нашия портфейл, които те първо започват развитието си, имат 5, 6, 7 години хоризонт, докато стигнат до този етап и до публични пазари. И докато прескочим тази криза всъщност. Да, което ще даде, надяваме се, достатъчно време, така че да влезем в друг икономически цикъл. Добре, през последните години криптосектора беше много привлекателен за инвеститорите, финтех сектор също. Сега виждаме много сериозни корекции там, особено в Съединените щати. Важи ли същото за България? Говорейки за Web3 и за финтек, няма как да не споменем Payhawk, която е първият български еднорог, който между другото стана еднорог в доста трудни икономически обстоятелства, буквално в 2022 година, март месец. Което може да каже и нещо за това, ако една компания има добри показатели и се справя добре в пазара, че всъщност макроикономическия контекст няма чак такова значение. Естествено, че има ефект. Но успешните компании с добър бизнес модел и с релевантен проблем за решаване ще останат релевантни и ще могат да намерят своето бъдеще. Та, всички много се надяваме, че покрай Payhawk ще се създаде една нова вълна от стартъпи, от предприемачи и от технологичен талант, който да подкрепи следващата вълна на такива компании. Защото самата Payhawk произлиза до голяма степен от предишната компания с доста голям изход, с голяма оценка, с доста видими предприемачи в лицето на Телерик. Съответно, Телерик успява да създаде една екосистема от хора, от предприемачи, от инвеститори, които в последствие създават следващата вълна, която до голяма степен ражда Payhawk, тъй като основателите на Payhawk са части от Телерик и от Прогрес в последствие. Та, надяваме се, че следващата вълна ще дойде от Payhawk и Payhawk ще имат своята много важна роля да бъдат лидери в това отношение и да създават тази екосистема от предприемачи, които да направят следващите Payhawk, следващите Телерик. И аз мисля, че те се справят много добре и изпълнителният директор на Payhawk се справя много добре в това да наистина да грабне факлата и да изиграе тази роля и да вдига публичността за това нещо и да показва, че един стартъп може да е успешен и да създаде и да участва в създаването на новия тип примери за
българското общество, за българските млади хора, които избират пътя си за напред. Това е супер основно. Да се дават примери, различни от тези, на които сме свикнали за правене на бизнес, които разчитат на усилия, на труд, на иновативен подход и на старание, за да постигнеш успех, а не задължително с други способи, които сме, кажем, свикнали да виждаме. Добре, т.е. фокуса под някаква форма ще остане върху финтех сектора тази година и кои ще са другите сектори, които ще са привлекателни за инвеститорите? Когато говорим за България и за света генерално, компаниите, които са релевантни и решават релевантен и реален проблем, ще успяват да намират инвестиции, ще успяват да намират подкрепа. През 2021 година в глобален мащаб наистина може да се каже, че нещата излязоха извън контрол. Много компании, особено най-успешните компании, успяваха да затварят инвестиционни рундове за няколко дни. Инвеститорите се бореха за това да инвестират в тях. И, пак казвам, беше аутлайер. 2021 година и пазарните условия бяха малко агресивни. Тази година се връщаме към една по-голяма насоченост към рационализация, към по-близка пътека или по-средносрочно намиране на печеливш бизнес модел, на рационализиране на финансовия перформанс на компанията. Тоест, вече се гледа компаниите да бъдат устойчиви по-бързо, а не единствено фокуса на огромен и огромен растеж, без да се е намерил устойчив бизнес модел. Така че конкретни индустрии или конкретни вертикали, които да бъдат успешни, не мога да посоча, но със сигурност тази рационализация е нещо, което виждаме като тенденция. И всъщност средата, която в момента наблюдаваме, е доста плодородна за стартъпи и доста плодородна за това да виждаме стартъпи да иновират повече и да се включат в индустрии, които остават малко пренебрегнати, защото с намаляването на бюджети на големите компании, едно от основните пера, които се удря, са иновациите. Иновации и разработка. Което означава, че това дава пространство на стартъпи да иновират и да бъдат пластични и да намират своята ниша, там където по-големите компании, установените играчи свиват леко своите бюджети. И в световен мащаб, както говорихме, има супер много съкращения на хора, на технологичен талант, на хора, които са участвали в стартъпи и които са имали този опит, които в момента са налични. Всъщност тези хора имат опит, имат способности и умения да създават нови компании и много от тях ще направят това нещо. Във времена на рецесия и на криза всъщност се раждат супер интересни проекти и ние имаме много добри предпоставки това да се случи. Добре, от ноември насам фокуса на инвеститорите някак се насочи много активно към генеративни изкуствен интелект. Появи се ChatGPT и буквално целият пазар изпадна в някаква невероятна еуфория. Очаквате ли тази еуфория да се запази през цялата година и ще видим ли същия сценарий, както в криптосектора, където всичко в крайна сметка гръмна и доволните не са много в момента? Не мисля, че все още можем да говорим за гърмене. Истина е, че от ноември месец много често се говори за тази технология. Стана много хора и много вещи хора в индустрията посочват този момент и пускането на ChatGPT като първият момент, в който всъщност AI става мейнстрим или става нещо, което е налично за по-голямата публика. И всъщност ChatGPT прави супер много рекорди. Намира 100 милиона потребители за 2 месеца, най-бързо растящия такъв продукт, предвид, че TikTok стига до 100 милиона за 9 месеца, а Instagram за 2 години и нещо. Не си спомням точните числа. Което е супер впечатляващо. Това е AI продукт. И аз самия го използвам ежедневно. Използвам го за всякакви цели, като за мен поне това нещо започна доста по-рано. И излизането на друг продукт на OpenAI, компанията, която седи зад ChatGPT, DALL-E 2 или DALL-E, не съм сигурен как се произнася на български, но този нов модел пък излезе лятото или малко преди лятото. И виждаме всъщност как OpenAI, компания, която е сравнително нова от 2015 година на пазара, успя да се възползва технология на Google, защото Google е доста сериозен лидер в този аспект, и да намери начин да я популяризира и да я направи достъпно до повече хора,
през формата на чат GPT. Защото GPT всъщност е модела, който използва, който успява да генерира текста. Чат GPT е... инструмента в крайна сметка, платформата. Точно така, да. Инструмента или опаковката на този модел, така че да е по-достъпна. Но всъщност последните седмици ние виждаме страшно много развитие в това, защото Microsoft инвестира 10 милиарда в чат GPT и в OpenAI всъщност през януари, което е една трета от световните инвестиции в света, в стартъпи, в месеца, което е огромно. И всъщност по този начин Microsoft навлиза и иска да навлезе в сектора, в който Google до сега доминираше, който е Search и търсенето. Защото Google до, не знам дали още е така, но държи над 95% от Search пазара и от търсенето пазара, от Search Engine. И с тази инвестиция, с партньорството на Microsoft в OpenAI, преди няколко дена, миналата седмица, обявиха интеграцията на ChatGPT в Bing, който е търсачката на Microsoft. И това изведнъж променя изцяло играта. Защото ChatGPT и такъв тип AI модели имат огромен ефект върху това ние как избираме да търсим за информация. И това няма да премести целия трафик на търсене към AI, но ще поеме голяма част от този обем. Като пример, днес даже разглеждах един такъв пример, който мисля, че е много релевантен. Ако аз искам да си намеря рецепта за виган пица, която да вземе предвид моите алергии, ще стане супер трудно, ако го търся в Google, защото резултатите няма да успея да намеря точно тази информация в статия, написана точно за това нещо. Но един AI модел ще може да сумаризира това нещо, да обработи това, което е налично онлайн и да ми предостави точно това, което търся. Но все пак 20% и отгоре от търсенията все още са чисто нови. Тоест всяка година търсенията в Google, 20% от тях са изцяло ново нещо, което никога не е търсено. В което AI не е добро. Защото те са, AI моделът е добър да предвиди нещо на базата на историческа информация. Но не да създаде изцяло ново нещо. Така че това ще донесе до супер ново сътресения и със сигурност ще удари 100 милиардния пазар на Google за търсене и за реклама в търсенето, в тяхната търсачка, но няма да промени изцяло начина, по който ние използваме Google и Bing, според мен. Много благодаря за това интервю и ще се радвам да гостувате пак, когато има нови инвестиции и да си говорим отново за стартъпи. Благодаря за поканата. При мен беше Камен Банковски, който е партньор в Vitusha Venture Partners. Преди да се разделим, сме ви подготвили още един материал, подготвен от колегите ни от Bloomberg. Разбира се, всички знаем, че има подем на пазара на електромобилите, но скоро може би ще имаме и първия електрически самолет. Вижте повече в следващия материал. Каква нова неизследвана територия се открива в Нью-Йорк? Blade вече предлага чартърни полети. Може да вземете хеликоптер, да чартирате цял самолет. Освен това, транспортират органи за трансплантация. Днес обаче направиха една стъпка напред към пускането на първия електрически самолет. Има подем при електромобилите. Скоро ще има електрически самолети като този и можеш да летиш с него. Значи Blade започнаха. Кое е различното? Защото е по-добре? Снимките са красиви, но това прилича на хеликоптер. Кое е различното? Те имат много хеликоптери, които летят навсякъде в Нью-Йорк Сити. Този обаче е особен, защото е много тих. Когато прелетя днес над летището, изобщо не го чухме. Те така са проектирали този самолет, че да намалят шума и когато услугата стане нещо обичайно, няма да е толкова шумно и няма да има толкова много оплаквания. Следващия ви репортаж за Bloomberg Technology ще бъде на живо за борда за един от тези самолети. За мен интересното е да разбера колко е реално. Толкова много играчи се опитват да вдигнат нещо подобно от земята. Колко е реалистичен е този бизнес и кога ще видим да летят масово над Манхатън? Иска се време според Бета. В момента те работят с Федералната авиационна агенция, за да получат всичките одобрения и лицензи.
Няма да стане за утре, ще минат няколко години. Сега бета казват, че се опитват да получат през 2024 някакъв лиценз да летят. Blade са по-реалистично настроени и казват, че през 2026 клиентите им биха могли да пътуват с тези летателни апарати. А колко ще ми струва? Ако дойда при Карл в Нью-Йорк, дали ще мога да си го позволя? Мисля, че да, ще бъде малко по-евтино. Да наемеш един от частните хеликоптери не е евтино, но електрификацията ще намали малко разходите. Ще видим каква ще бъде цената, когато започнат. Ето, че дойде краят на срещата ни за тази седмица. Можете да гледате апдейт отново следващите събота и неделя, точно от 19.30 часа в ефира на Bloomberg TV България. До тогава може да следите всичко по-интересно от сектора на технологиите на страницата ни във Facebook, както и на InvestorBG и Bloomberg TV BG.